справя с дъкновенията на живота. Следващи ви герои е бягал от всевъзможни места. Бягал е от съдък, който е бил завързан с вериги, който съдък е бил натъпен от морето. Бягал е, измъква се дори от стомаха на кит, който го е бил глътнал. Не само се измъкнал от стомаха на този кит, а след това го е опитомил този кит и го е направил своя асистент. Дами господа, честно да ви представя великият мак Ленчо Илчев! Малка червена топка, който не е намерил червена топка, ще ми даде 10 лева.
Лягайте! На земята! На земята!
Аз не знам